И този път е мюзикъл. За закопчаване вкарайте края на металната катарама. За откопчаване просто издърпайте. Опа! Сигурен ли си, че е безопасно? Естествено! Хайде бързо се качвай, стягай колана. И се спускай надолу, спиране няма. Шегвани се здраво и не се плаши. Щом надолу летиш, свободен си ти. Permanente dados, por favor. Супер сте отбор! О, да! Препускаме страшно смело, сякаш само нашите смеша. И не ни е страх от нищо, да. Идва кълта! Само нагоре и смело напред, крещи ми ли пеем този страшен комплект. Ти викаш като бебе, гей, изплача си здраво. Опреса с панталоните си вече кафяви. Горемът си се свива и настрепва косата. Не е ли страхотна тук свободата? Супер влакче! Аз имам обява! Тогава настъпи